към които той има отношение и ги е довел. Това е нещо, ако вече ще го решат всички хора от Общото събрание, включително и кмета на община Враца. Ние винаги сме казвали, че Общото събрание, което в момента е в този си му вид, при изявено желание на други хора, на фирми, на компании, които искат да влезат в ръководството на БОТ Враца, ние сме отворени да заповядат. На вас това отбор ви е в тежест, това очевидно. Не, ние в тежест, напротив, тежест са го направили старите господа в тежест. Ако някой дойде в момента и каже, че иска да го вземе отбора с 500 000 лева задължение, може да заповяда, ние на другото общо събрание си подадем всички оставки. Ако има такива хора? Заповядайте да дойдат, да си направят предложението, да седнем, да разговаряме с тях. Давайте ги тия хора, господин Тири също го каза. Да ги видим кои са тия хора. И кои са тия фирми, защо тия фирми и хора ги нямаше преди 20 дни или преди един месец. А вие от това, което казахте, когато идвахте, какво направихте? Специално вие, господин Раши. Всичко сме направили до сега, което сме си поставили като програма. Като коя програма? Програмата Програма бъде добре на феновете, ще бъде изпратена програма 3 годишната, която може би вие... Програма минимум до сега не сте